Ами днес продължаваме с Евангелието според Йоан, 18 глава. Това е една изключително красива глава, като всички останали, разбира се, пълна с динамика, пълна с много интересни обрати. И за целта ще прочетем отново, за да стъпим върху това, което ни каза тя. Така че, ако сте готови, с вашите библии може да отворите и да четем заедно. И както обикновено се прожектира и на стената текста, така че който не си носи, може да чете там. Като изрече това, Исус излезе с учениците си отвъд потока Кедрон, където имаше градина, в която влезе той и учениците му, Гециманската градина. Като изрече това, хубаво да припомня това, че в предишната глава Христос се моли. Моли се за своите ученици, моли се за своето дело и след тази първосвещеническа молитва се случва това нещо. Когато изрече това, излезе в Гециманската градина. А Юда, който го предаваше, знаеше това място, защото Исус често се събираше там с учениците си. И така Юда, като взе една дружина войници, служители от главните свещеници и фарисеите, дойде там с фенери и факли и оръжия. А Исус, като знаеше всичко, което щеше да го сполети, излезе и им каза: кого търсите? Отговориха му: Исуса Назарянина. Исус им каза: аз съм. С тях стоеше Юда, който го предаваше. И когато им каза: аз съм, те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита: кого търсите? А те казаха: Исус Назарянина. Исус отговори, казах ви, че съм аз. И така, ако търсите мен, оставете тези да си отидат, за да се изпълни словото, изречено от него: от тези, които си ми дал, нито един не изгубих. А Симон Петър, който имаше меч, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отсече дясното ухо, а името на слугата беше Малх. Тогава Исус каза на Петър: сложи меча в ножницата, чашата, която ми даде отец, да не я ли пия? И така дружината, хилядникът и юдейските служители хванаха Исус и го вързаха. И го заведоха първо при Ана, защото той беше тъс на Каяфа, който беше първосвещеник през тази година. А Каяфа беше онзи, който бе съветвал юдеите, че е по-добре един човек да загине за народа. И след Исус вървяха Симон, Петър и един друг ученик, и този ученик, като беше познат на първосвещеника, влезе с Исус в двора на първосвещеника. А Петър стоеше вън до вратата, и така други ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе и говори с жената, поставена при входа, и въведе Петър. И слугинята при входа каза на Петър: и ти ли си от учениците на този човек? Той каза: не съм. А слугите и служителите бяха запалили огън, защото беше студено, и стояха и се грееха. И Петър стоеше с тях и се грееше, а първосвещеника попита Исус за учениците му и за учението му. Исус му отговори: аз говорих открито на света. Винаги поучавах в синагогите и в храма, където всички юдеи се събират, и нищо не съм говорил с кришум. Защо питаш мен? Пита онези, които са ме слушали. Какво съм им говорил? Ето, те знаят какво съм казал. Като каза това, един от служителите, който стоеше наблизо, удари плесница на Исус и каза: така ли отговаряш на първосвещеника? Исус му отговори: ако съм казал нещо зло, посочи злото, но ако е добро, защо ме биеш? Тогава Ана го прати вързан при първосвещеника Каяфа. А Симон Петър стоеше и се грееше, и го попитаха: не си ли и ти от неговите ученици? И той отрече, като каза: не съм. Един от слугите на първосвещеника, сродник на онзи, на когото Петър усече ухото, каза: нали те видях градината с него? И Петър пак се отрече, и на часа пропя петел. Тогава поведоха Исус от Каяфа в преторията, а беше рано. Но самите те не влязоха в преторията, за да не се осквърнят и така да могат да ядат пасхата. Затова Пилат излезе при тях и попита: в какво обвинявате този човек? Те му отговориха: ако той не беше злодей, нямаше да ти го предадем. А Пилат им каза: вземете го вие и го съдете според вашия закон. Юдеите му казаха: на нас не ни е позволено да погубваме никого, за да се изпълни словото, което изрече Исус, като посочи с каква смърт ще умре. И така Пилат пак влезе в преторията и повика Исус и го попита:
Ти юдейският цар ли си? Исус отговори, от себе ли си ли казваш това, или други са ти говорили за мен? Пилат отговори, че аз юдей ли съм? Твоя народ и главните свещеници те предадоха на мен. Какво си направил? Исус отговори, моето царство не е от този свят. Ако царството ми беше от този свят, служителите ми щяха да се борят, да не бъда предаден на юдеите. Но сега царството ми не е от тук. Затова Пилат му каза, тогава ти цар ли си? Исус отговори, ти сам казваш, че съм цар. Аз затова се родих и затова дойдох на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който от истината, слуша моя глас. Пилат му каза, що е истина? И като каза това, пак излезе при юдеите и им каза, им заяви, аз не намирам никаква вина в него, но при вас има обичай да ви пускам по един на Пасхата. И така, желаете ли да ви пусне юдейският цар? Тогава те пак закрещяха и казаха, не този, но Варава. А Варава беше разбойник. Много интересна история. Много интересен сблъсък. И както миналия път си говорихме, има няколко герои, които са много интересни. Но понеже Христос е модела, който ние да следваме, или чийто живот да живеем, ми е много интересно сега той как постъпва. Но все пак, за да видим неговата постъпка, няма как да го отделим от останалите и целия контекст. Така че ще си припомним какво всъщност се случва и какво правят тия герои. И кои са главните герои, или кои са героите, които участват. Минай напред Юда. Разбира се, Христос е най-големия, главният герой. Юда, който го предава. След това апостол Петър, много интересен, за когото, на когото Христос каза, ти ли няма да се отречеш от мене? Ти ли ще дадеш живота си за мен? Три пъти ще се отречеш от мен, докато петела пропее. Други герои са учениците. Групата ученици. И, може би, последния герой, всъщност не е последния, предпоследните герои са групата фарисеи и законници, заедно с стражата, която изпращат, които са отишли, за да го хванат и да го екзекутират. И накрая Пилат. И това е много интересна ситуация. Та, връщайки се назад, Христос е обграден от тези хора. Най-напред Юда, един от неговите ученици. Както миналия път изподелих някои мисли, питам се, защо Юда, който не беше съгласен с Христос, който очевидно беше разочарован от Христос. Христос не изпълни неговите очаквания. Той беше отишъл с някакви си очаквания, с нещо, което иска да види и да вземе. Беше разочарован. Защо просто не си взе чантата и не си отиде? Ами беше изпълнен с мъст. Може да кажем, искаше пари, той го продаде. За 30 сребърника продаде учителя си. И първо си мислих, предаде го. Всъщност по-точната дума е продаде го. Продаде го за 30 сребърника. Всъщност Юда не само искаше пари, но той искаше да навреди на Христос. И го предаде. Искаше да му навреди. Не просто да си вземе чантата и да си отиде. След това виждаме апостол Петър. И така, като се замислих за действието на Петър, някак си още хоризонти ми се отвориха. И колкото и да ми е симпатичен апостол Петър, виждам нещо много, как да кажа, тъжно в неговия характер. Представете ли си Христос, въплътение Бог, пада в тая ситуация. Той знае какво става. Тук се казва, че Христос, като знаеше какво ще се случи, постъпи по този начин. А много добре знаеше. Апостол Петър, който вярваше в своя учител, обичаше своя учител, отиде да го спасява. Миналия път го погледнахме от комичната страна. Наистина е много забавно. Как аз ще отида да спасявам Бога, който е създал световете, и го спасявам с един нож. Отивам и така го спасявам, че отрязвам ухото на слугата на първосвещеника. Това е направо като виц. Аз ще спаса, отивам да спаса Бога. И затова взимам ножа и режа едно ухо. И спасявам Бога. Падам от смях. Обаче тук има нещо друго.
Разбирате ли, че апостол Петър живее със съзнанието, може би не осъзнавайки това, което прави и своят светоглед, със съзнанието, че той разбира по-добре от Христос ситуацията. Той с други думи казва на Исус Христос: ти не знаеш как да се защитаваш. Ти няма силата да се защитиш и аз ще те защита сега. Ти си в тая ситуация и си безпомощен, но аз имам силата и аз ще те защитя. Това означава, че той знае повече от Христос, означава, че е по-силен от Христос или от Бога и хваща ситуацията в свои ръце. Е, не ви ли прилича това на историята, в която апостол Петър с учениците хвърляше цяла нощ мрежата и ловеше риби? Той е професионален рибар. Има ли тук професионални рибари? Има. Има ли рибари? Изобщо има. Знам, че има. Поне двама рибари има. Свилен и Никсън са рибари страхотни. И хвърля мрежата с своите съработници цяла нощ по правилата и нищо не хваща. Сутринта Христос проповядва, ползва неговата ладия и му казва: Симоне, дръпни ладията и хвърли мрежите. И Петър му каза: Господи, цяла нощ съм ловил, аз съм рибар, аз съм професионалист, ти не ги разбираш тия неща. Обаче, за да не те обида, от кумова срама, айде аз ще ти ще хвърля мрежите. И когато я хвърля, улавя толкова риба, колкото не са сънували. И какво казва това? Казва, че какво ни казва? Казва ни, че човешката преценка не е меродавна. Ние нямаме реалната преценка. Ние нямаме цялото знание. И не си ли научил урока, Петър? Не, тук отново виждаме точно тази, бих казал, арогантност. Аз да знам повече от Бога. Искам да ви питам вас. Ние, които вярваме, ние, които знаем, че Бог управлява целия свят. Той притежава цялата вселена. Той е създал всички закони. Всичко се покорява на Неговата дума, невидима, на Неговото Слово. Световете не върват хаотично. Той знае какво става. Ние продължаваме ли да си мислим, че разбираме по-добре от Него всичко, което се случва около нас? Ние губиме ли доверие в Него, че Той знае как да държи в порядък този свят? Да, има ситуации, които са объркващи. Обаче, ние вярваме ли в това, че Бог управлява и Той е цар и Той е собственик на Вселената и на Земята? И ако го вярваме, какво правиме? Роптаем, сърдим се, обиждаме и се чудим какво става. И спасяваме Бога. Ние спасяваме Бога. И вижте какво спасение стана. Петър отреза ухото и след това три пъти се отрече. И кой имаше нужда от спасение всъщност? Самия Петър. И обграден от тези герои, от своите ученици, които пък бяха пасивни и нищо не правеха. И аз се питам, как бих се чувствал на място на Исус Христос? Единият ме предава и ме мрази и иска да ме унищожи. Другия ме спасява. С други думи, това, което съм го учил, нищо не е разбрал, никак не се е получил. Другите ги е страх и си мълчат. И една дума не казват в моя защита, а пък третата група или четвъртата група ме мразят и искат да ме унищожат. И са направили стратегия, за да ме унищожат. Христос не е обикновен мъж, обикновен човек. Той е богочовека. И какво прави? Това, което прави, е много интересно. И аз си мисля, че тук има един много важен урок за нас. Христос не се съпротиви на тези, които дойдоха да го хванат. И това показва сякаш едно голямо безсилие. Представете ли си, едни червечета идват да хванат и да вържат Бога. Въплатение богочовек. Идват едни червечета и го връзват. И казват: ние победихме, ние го вързахме. И го обиждат. Знаете ли, случвало ми се да виждам брутално, арогантно поведение на хора, които ругаят дори Бога.
които тъпчат всякакви закони, всякакво човеколюбие, безумни хора. И си казвам, Господи, защо мълчиш? Защо? Аз ако съм тук, сега ги хващам и ги направо карвам където трябва, наказвам, обработвам, така че да разберат кой е Бога. Обаче Бог не пада гръм от небето, не се протяга една ръка да ги хване за гушата, оставя ги да го ругаят и да се подиграят с него. И си викам, какво става? И също тук го виждам в Христос. Той ги остави тия хора, тия червичета да го вържат. И всъщност това, което прави Христос, показва истинската сила. И ако ние се научим да погледнем над хоризонта, над завесата на плътта, ние може да видим просто истина, която Христос казва. Чашата, която Отец ми даде да пия, да не я ли пия? Това, за което съм дошъл да изпълня, да не го ли изпълня? Аз съм дошъл точно за това. Аз съм дошъл, за да принеса себе си в жертва. И тези нечестиви човеци, които вършат зло, извинете, те изпълняват моя план. Те са тези, които вършат моята воля. Да, те са нечестиви, спор няма. Те ще получат възмездие за своето поведение. Но това е нещо, което аз управлявам. Те не могат да ме вържат. Не е ли това, което казва малко по-нататъка на Пилат? Ако не ти беше дадена тази власт отгоре, ти не би имал никаква власт над мен. Но ти извършваш точно това, което трябва да извършиш, защото аз съм дошъл да принеса себе си в жертва. Така че, във всяка една ситуация, ние можем да видим много ясно, или да знаем много ясно и да разбираме много ясно, че Бог управлява и това, което се случва, не е случайно. И апостол Павел, в едно от посланията си, както помните, казва, че всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Бога. Дори да изглежда неразбираемо, странно, безумно, и апостол Петър да си казва, ето, провалихме се, нашия учител ще бъде убит. Той е безпомощен, аз трябва да му помогна. Бог къде се е забавил, забравил ни е? Какво се случи? Няма го Бог сега, аз трябва да се справя сам с моите ръце. И всичко това е наивно и показва неверие, показва високомерие, показва високо самочувствие, аз знам повече, аз съм по-силен, аз не вярвам, че Бог управлява света. Всъщност това е, което ние декларираме, ако се държим по този начин. А Христос модела направи точно това. Каза, аз съм дошъл тук да изпълня моята воля и тия хора изпълняват волята, като ме връзват, като жертва, и ще бъда принесен за греховете на мнозина. И малко по-рано, вижте какво ни се казва в 8 стих, нещо много просто. Пита ги Христос, с кого търсите? И те му казват, търсиме тебе, Исус. Той казва, аз съм, падат. След това им казва, кого търсите? И те казах, Исус Назаряни. И какво им отговори? Казах ви, че съм аз. И така, ако търсите мен, оставете тези да си отидат. Вижте, тук е заключено цялото благовестие, цялото Евангелие. Аз съм дошъл тук, за да пуснете тези. Аз съм дошъл тук, за да взема тяхното място. Аз съм дошъл тук, да взема вашето място. Това не е грешка, това не е слабост. Истинската сила не е свързана с насилие, не е физическа сила. Нещо много повече. И това е силата на любовта. Това е, което накара Бог да позволи първо да се въплати като човек и след това едни червейчета, както ви казах, да му вържат ръцете и да се подиграват с него и да му ударят шамар. И в него нямаше злоба, нямаше по никакъв начин желание за мъст и за възмездие. Защото той беше пълен с любов и това го мотивира, това го накара да дойде тук. Ай, това е нещо грандиозно. Това е, което ме печели. Истинската любов е тази, която е най-голямата сила, която обезоръжава враговете ни. Затова, че зад всяка ситуация
Всъщност, ние сме призвани да виждаме ръката на Бога. Това е много важен урок и нещо много ценно, което всъщност показва нашата вяра. Вчера, между другото, се бяхме събрали една група мъже, измежду които някои мъже липсваха, така като се оглеждам, виждам, че някои са тука, но не липсвахте вчера. И там дискутирахме вяра и дела. Каква е твоята вяра, ако тя няма дела? Вярата се измерва с дела, с това, което ти всъщност вършиш. Ако ти го вярваш, ще постъпиш по този начин. Та, ако ние го вярваме, ще живеем в мир, в увереност. Преди известно време, по-стана, загаснаха прожекторите. Преди няколко седмици ми се обади един мой стар приятел, който вие познавате, някой от вас, Ком Туитън, от Ню Мексико. И се разговорихме, защото не се бяхме чули много време. И докато си говорихме, той ме пита, аз казах ли ти, че се наводнихме? И аз му казах, не си ми казал. И започна да ми разказва. Една вечер, една нощ, ние си спиме с жена ми и вкъщи някаква тръба се спукала или някакво съединение и текло цяла нощ. И като се събуждаме, плуваме в Венеция. С гондолите, всичко е във вода. И мебели разрушени. Всички мебели, дивани, шкафове, легла. Стените подгизнали, разрушени. Къщата направо безобразно състояние. И казва, в църквата ни има двама предприемачи, които строят и дойдоха при мен. Като разбраха моето бедствие и ми казаха, пастирю, ние строим и понеже ти, ние сме в този занаят, понеже ти си бил голямо благословение за нас, живота ни беше объркан, разбит, с зависимости, нарко, с алкохол, семейства ни бяха се почти разбили, а сега семейства ни са щастливи, ние сме свободни, ние сме много благословени, искаме да направим нещо за тебе. Колко пари или тия пари, които ти дава за страховката, за тия пари ние ще ти направим една нова къща. И понеже устаряла и стените не са както трябва, ще направим нов дизайн и ще направим една нова къща. И казва, запретнаха се и го направиха. Направиха го за 5 месеца. А през тия 5 месеца застрахователната компания ни настани в един хотел. И ние живяхме в един хотел за 5 месеца и след 5 месеца ни дадоха ключовете за една нова къща. И какво си мислите? Нали? Събуждате се вие една сутрин и къщата ви е пълен провал, разруха. И си казвате, какво стана? Защо ми се случи това нещо? Защо ми дойде на главата? Какво ще правя сега? И 6 месеца по-късно държите ключ на една нова къща. Та, много пъти се случва точно това. Нещо тежко ни връхлита и ние си казваме, до кога ще ми се случват тия трудни неща? А Господ каза, в това тежко нещо, аз съм заключил благословение за теб. Трябва да минеш през него. И ще видиш моя план. И ще видиш моето благословение. Ама защо ми се случва? Ние хората нямаме цялата картина. Но може да се доверим, че ако Бог управлява, ако ние сме Негови деца, ние сме дошли тук на тази земя с съдба. Ние не сме просто някакво случайно съвпадение на нещата. Ние сме изпратени, създадени по Божия образ и имаме цел и мисия на тая земя. И всичко необходимо, за да изпълним тая мисия. И ние сме по-скъпоценни от всичко. Така че във всяка една ситуация Бог управлява и за нас, които сме го осъзнали и го обичаме и ходим в Неговия път, всичко работи за добро. И веднага се сещам и за Йосиф, история, която знаем много добре. Но колко пъти се пренеса там на негово място, в неговите дрехи, неговата кожа. Сякаш преживявам всичко, което той е преживял. Момче, което обича Бога и служи на Бога. И изведнъж неговите братя,
близките му, понеже е сънувал два съня, в които вижда, че ще бъде господар на тях и ще владее на тях. Не могат да го търпят. И го продават. За 20 сребърника го продават. 30. Има инфлация. От 20 до 30. Както знаете. За тия години, докато се дойде до Христос. Продават го роб. И словото казва, че душата му е била окована в окови, е плачел и си е задавал въпроса защо. 13 години в робство. Слугува на един египтянин. След това изгонен в затвора. И в затвора служи още няколко години. Забравен от всички. И накрая Господ го издига и го прави първи след фараона. И той управлява Египет. И когато идват неговите братя, потикнати от глад, след години, ето го следващия проповедник, след години падат и му се покланят. И той не си връща. Не си връща. Но ги прегръща и плаче с тях. И им казва, не тъжете. Бог ме изпрати преди вас тук, за да подготвя за вас място. За да бъдете спасени. Тия предатели, които го предадоха, Господ ги спаси чрез него. Чрез това, когото предадоха. И това е един образ, предобраз на Христос. И накрая казва, не се безпокойте, няма да ви връщам. Това, което вие намислихте за зло, Бог го беше намислил за добро. И така работи Бог. И това е нещо уникално. Та, връщайки се на Христос отново и на Неговия мотив и на Неговата сила, виждаме, че истинската сила е любовта. И тази любов го накара да дойде и да заеме нашето място. И да плати онова, което ние не можем да платим. И тук отново имаме сърцето на християнството. Защото сърцето на християнството е прошка. Прошка. А прошката е резултат от любов. И прошката какво означава? Прошката означава, нека да мине на моята сметка. Нека да мине на моята сметка. Ние обаче искаме да си върнем. Ние сме много справедливи. Искаме да ни се плати, когато някой ни ограби. А всъщност истината е, ако някой те е ограбил, ако някой те е онеправдал, да можеш да му простиш. Ако някой се е държал зле с теб, не да си отмъстиш, а да му простиш. Разбира се, тук изниква въпроса как да проста на някой, който не иска да му проста. За него остава, за негова сметка. Но истинската любов е тази, която казва, нека да мине на моя сметка. Не е ли това, което апостол Павел казва, пак също в едно от своите послания, защо вие се съдите един друг? Защо се съдите един друг и то пред света? Братя, защо не останете по-добре онеправдани? Нека да мине на твоя сметка. Това е истинската прошка. Истинската прошка обаче е възможна за онзи, който обича. Онзи, който мрази, не може да прощава. Прощава онзи, който може да обича. Така че, това е което Христос направи. От голямата си любов. Го мина на своя сметка. Всичките грехове, които сме извършили, всяко зло, което сме направили, когато отидем при Него и се смирим и заплачем за греха си, Той го поема върху себе си, за да не падне върху нас последствията от нашия грях. Раздрухата от нашия грях. Така че, това е истинската сила. И тя е свързана и с вяра. Значи има няколко простички неща. Исус Христос е нашият модел, нашият Бог, цар, който показва как се живее. Не само показва, но идва да живее в нас. И ни принуждава ние да живеем така. Всъщност, вяра, която няма дела, е мъртва. Или вяра, която не довежда живота на Христос в нашето ежедневие, е мъртва. И ни показва кое е печелившото. И тук е следния въпрос, основният въпрос стои пред нас. Кое ще пожертвам аз? И с това завършвам. Дали ще пожертвам човека и взаимоотношенията с него, или ще пожертвам някакви материални неща, които са ми били отнети, или някаква обида и
огорчение или унижение, което ми е било нанесено. Кое ще избера аз? Дали да пожертвам човека и взаимоотношенията, или да пожертвам някакви дребни, или дори да се изглеждат големи в очите на хората, времени и материални неща. Това е, между другото, и сърцето на един успешен брак, в който човек не търси своето, не търси да си върне, но може да обича и може да каже, нека да мине на моя сметка. Между другото, това се отнася в голяма степен, до голяма степен на мъжете, които искат да управляват. Така се управлява. Когато обичаш някого и му служиш, той с радост ще те следва. Съгласни ли сте? Моля, че амин? Очаквах да чуя само женско амин, обаче имаше и мъжко. Така че, това е сърцевината на Евангелието. Ако сте дошли за мен, пуснете тези да си отидат. Аз вземам тяхното място. Това, което правя, го правя от любов, не от безсилие, а от огромна сила. Аз го поем върху себе си. Кой може да го поеме това нещо? Това е истинската сила. Кой може да не намрази? Кой може да преодолее болката от обидата и от кражбата? Това, което обича, това е огромната сила. Любовта носи живот. Омразата отнема живот. Така че, това е красивата картина на постъпката на Христос. Той победи в случая. Той не беше слабия. Слабите бяха тия, които го мразеха, искаха да отнемат живота му. Така че, нека да сме убедени и уверени, че обичаме ли Бога, това, което става в България, е най-доброто за нас. Това, което става в семейството ни, е най-доброто за нас. Когато се сблъскваме с нещо, ние учим урок и печелим от това. И излизаме още по-богати. Е, не винаги може да историята на кон, че излиза с нова къща. Може да не излезем с нова къща, но може да излезем с по-близки взаимоотношения. Може да излезем без къща и с добри взаимоотношения. А пък накрая ще излезем с всичко необходимо, което имаме или ни е необходимо за този живот. Всичките материални неща, които са необходими, ще ги имаме. Защото има един, който се грижи за нас, ако го следваме и го обичаме и живеем както той живее. Амин. Бихте ли се изправили сега да се помолим? Отче святи, благодарим ти за това, което прави нашия Господ Исус Христос. Всъщност живия Бог, Богочовекът Христос. Тая грандиозна любов и това обръщане на ценностната система на този свят надолу с главата. И всъщност истинският живот, който ни показва и който носи в нас. Благодаря ти за това и те моля, нека да не бъдем невярващи. Нека просто да не си говорим просто християнски шаблони и да се стреляме с тях. Ами да живеем истинският живот Христов. Животът вдъхновен от Святия Дух. Животът на обич, на това да си послужим един на друг. Да ценим човека повече от всичко друго. И движени от тая любов да можем да не сме пленени от материалното, но да сме свободни и да сме пленени от любовта на Христос. Моля те за това, Отче. И църквата ти да свети. И ние да отразяваме теб. В името на Исус Христос те молим. Амин. Слава на нашия Господ!